Аз мисля, че случая Бербатов трябва да го приключим вече. За вас, ако не е приключил, за нас е приключил. Така че от тук нататък националният отбор ще играе без него. Хубаво или лошо, това е положението. Силяни ще нови капитани, това не е значение в момента. Треньори и футболистите ще го определят. Аз не мога да определям новия капитан. И мисля, че това не е някакъв въпрос, който е толкова важен. По-важното е как ще играе, как ще функционира отбора като цяло и отделните футболисти. Господин Сираков, как се отразява на националния отбор на пускането на капитана? Ви май не разбирате от думата. Ами да не мислим много по този въпрос, не го коментираме все пак. Някой от вас говорил ли той преди да го бъде? Аз лично разбрах от медиите. Изненада ли ви? Мен лично ме изненада, да. По нищо не си проличало, че нали, това нещо ще се случва. Не ви е казал преди, нали беше казал на Боби Михайлов, че му липсвала любов и... С вас говорил ли? С мен не. Очакваш от тези две контроли и как се чувствате с тях? Да, но са полезни за нас. Аз се чувствам здрав. Надявам се всичко да е както трябва да бъде. Ами най-радващото за мен е, че съм здрав в момента и така чувствам се добре, във форма съм. Надявам се така да покажа едно добро ниво и да се представя на висота в тези два мача. Говорите си вътре в отбора за отказването на Бербатов. Това интересува много хората, феновете. Как го приемате вие вътре в отбора? Ами за сега не сме го коментирали кой знае колко. Има време, тук ще бъдем 10 дни заедно, така че имам време да поговорим и върху това, но след като е взел това решение, според мен добре го е премислил и той най-добре се знае за него. Бербатов каза, че с неговото напускано оттегляне ще се даде шанс на другите в отбора ти и лично мислиш, че ще получиш повече шанс? Надявам се. Надявам се. Мисля, че така показал съм и ще продължавам да показвам едно добро ниво. Надявам се от тук натам наистина да има малко повече шанс да изява. Че това отсъствие на Бербатов едва ли ще ми даде някакво, кой знае какво сигурност, че ще бъда основен играч в националния отбор. Трябва да се борим и така, когато ме пуснат да играя по най-добрия начин. И това е. Мислиш ли, че има хора, които са чакали оттегляне? Ти така казваш. Ами не знам, все пак те момчета, които са били по-дълго време в национален отбор и са били така в сянката на Бербатов, в повечето мачове говоря, защото аз имам 15-20 мача на национален отбор, така че явно те може и да са очаквали, но сега идва момент, когато така... Ивелин Попов ще е титуляр, така каза Мари на пресконференция, няма да се стигне. Ами няма нищо лошо, все пак казвам, има 4-5 така футболисти в нападение, които са равностойни. Треньора ще се преценява кой да на кой. На Бербатов? Не, между вътрешна конкуренция. Бербатов си е така за мен футболист световна класа и ще липсва определено. До колко може да очакваме да се преобрази отбора, защото все пак с отсъствието вече на Иванков? Аз едва ли ще давам някакви оценки, нека треньора да коментира играта и така състоянието на отбора. Къде ще играеш следващото първенство? Ами не знам. Някаква яснота? Не, няма нищо, така само догадки, запитвания. Да, има някакви така не конкретни. България? Да, има варианти за България. Лъвовете? Не. Лъвовете никой не е разговарял с мен, но като така като варианти не мога да конкретизирам някой даден отбор. Ще се чака тук до завръщането ми от националния отбор. И от София не казвам, не съм говорил нищо конкретно, който ми се обади и с който може да разговарям и ще разговарям без никакви проблеми. Обиден на феновете на Лок. В смисъл, какво да съм обиден? Те трябва да се замислят според мен доста сериозно върху нещата, защото оставете мен, айде, аз ще си да, но не може господин Гигов там е дал толкова години и те да го плюят и него. Против него съм слушал също обидни изказвания, което за мен е несериозно, защото айде, аз съм, нали... Преходен. Една година ще съм тук и ще си замина, но Гигов е дал толкова пари да се отнасят по този начин, ако не е той там, мисля, че този клуб ще го закрият.